светлинка всъщност. И това беше последното BMW, което съм си купувала. Преди това ми бяха подарили Ферари. Какво? Чакай. Махам очилата, слушам. 364 мисля, че беше. Ферари? Къде ще се класирам тук с поршета, муршета? 7 години бях във връзка с швед, който беше в семейство с потекло. След това ми подари едно Ауди, едно червено Ауди. Чай, днешно ще се представя добре от Ферари на Ауди. Не, просто Ферарито си остана и той за по-компактна кола ми подари едно Ауди. Между другото, волана е топъл и е уникално. Нали? Да. Ден и нощ ауто имате невероятни коли. Топъл, волан, такава екстра. Аз много държа на екстрите. Ма чай са, Ферари ти подари, после ти явно си му била, защото нещо се е случило. 7 години бях с него, след това наистина се разделих с него заради един спортист, един българин. Ти обаче ще излееш голяма любовчийка, бе, Алексче. Любовчийка съм, аз съм везна. Верно, виж, аз зато като ми каза везна и веднага дръпнах 2 крачки назад. Наистина влюбих се в един българин. И как се влюби? Чакай сега. Направи ми салон за кръста, салона ми се казваше Куклите. Той знаеше, че имам такава мечта, направи така да си имам. Там също се запознах с този спортист. Виж, човека Ферари, Мерари, обаче ние нямаме бутони на телата, сега сме влюбени, сега не сме, виж, то просто и мало да става, станало. После аз му казах на шведания, до ден днешен сме много добри приятели. Даде 6 месеца да си помисля, защото ми каза, че любовта ще премине. Беше ми подарил суматират, никога не си е взел нищо, човека невероятно възпитан. Всъщност старта в живота ми е чисто материален от него, защото аз толкова много придобивки имах, че аз след това си направих собствен бизнес, нали? Зарязва наведнъж в живота си. А ти как ги оцеляваш, защото тук са много факторите? Много ми беше трудно след шведа да ви кажа. Трябва нов швед да намерим тук в София. Не знам как ще стане. Знаеш ли как ги оцелявам? Не е материално по никакъв повод. Хубавото при мен, че аз ги избирам по душа. Хората,